Няма ли си поръчал нещо, да, бре, това? Давай, българско, нали така? Спря го ядеш това бакче, моята. Ще си го ям, бе. Ето тук, стига. Ох, днес ще ядем Бегия скара. И не само скара. Българско от Мераклийското, едно заведение, което не се стори доста прилично, особено като цени, много добре изглеждат нещата. Ревюто му не е лошо за сега, така че мислим да похапнем сериозно оттам. Така някаква позиция ще направим. Хайде, започваме. Айде! Ами време е да похапнем от ресторант Мераклийски. И така че нека да започнем с първото. Шопската салата. Много важно българско ястие. Само цак преди това, доставката, ако искаш да я коментираме малко. Нека малко преди това ще... Защото това в доставката прибори нямаше, салфетки нямаше, както виждате, сами трябваше да се обслужиме. Да. И другото, което е, че звънахме на момчето, той каза кога ще дойде тогава, обаче приложението на Takeaway се бъгва, покаже 14 минути, после 9 и така нататък, т.е. покаже 9 минути след това се върна на 14. Абе, малко е бъгнато, така че не се притеснявате ако ви се случи. Да. Ми да започваме с салатката. Как я оценяваш? Хубави свежи зеленчуци, качествено сирене. Стандартна шопска салата. По вкус може да си добавите, ако искате допълнително олио, солчица, черен пипер. Хладничка така. Хладничка, което е много важно. Доста е приятна, да. Харесва ми. Супер, аз си дам 4. 4 от мен. На втора позиция идва едно от любимите ми шкембе чорба. Да, доста българи. Аз не съм най-големия фен, обаче да, за махмурук и за мен ми е помагало много пъти. Ами доста добре, така като консистенция изглежда поне на цвят, обаче ти ще кажеш вече от тук нататък как е на вкус прои, защото ти си по-голям експерт. Ами ще като цяло от шкембето му трябва задължително да се добави оцет и люто. Нека да покажем какво се случи с ощата. Обаче тук имаме малко проблем, защото както виждате, велико вижда ли се? Да, оцета малко се е изял и това направо ме страх да го запаковам в момента. Ами нищо, прежали се, защото време е важно. Ще се опитам поне това. Така е, някак се справихме. Малко оцетец и повече ютуб. Да. Много добре. Честно също много важно на оцет, защото той прави по-локално шкембето. Така изглежда шкембето в завършения му вид. Да. И сега мисля, че трябва да тесиш. След тая силна салатка как е? Да видим наличието на шкембе. Шкембето, да ви кажа честно, не е много внимателно нарязано. Сега го пробваме на вкус. Ами не е лошо. Не знам, бе, аз съм ял бая шкембета и това лично ме впечатлява. Аз като пък... Името първите богата история на шкембето, сещаш се, откъде идва, го има по цял свят. Персия беше казан. Персия, през Турция, Балканите, по целия свят са над цел да напълна махмурука. Аз това шкембе ще му дам 2 и смятам, че съм щедър. Аз ще му дам... И честно казвам, тук съм малко повлиян от тебе, защото сигурно иначе повече бих му дал, защото аз пък съм ял доста гадни шкембета, може би затова не го харесвам. Ще му дам 3. Но пак съм повлиян, може би бих му дал повече по принцип, но толкова 3. Следващото ядене, манастирски боб, тук съм по-хайпнат. Аз като чуя нещо по манастирски, автоматично ми става това очакването ми се вдигат, сещаш се. И на мен е така, и често казвам, ако трябва да съм абсолютно обективни, до сега си мислих, че манастирския боб има нещо общо с въстанията, някой манастир нещо. Ами оказа се, питах две жени, които знаят за какво става дума, оказа се, че е по-скоро свързано с религията и това е много древно наистина така от край време, тук българско ядене. И нека да го отваряме тук в YouTube. И тази наистина е свързано с православната религия,
с ортодоксалната църква, нали, смисъл, че казвам, източното православие, предимно това е. Лъхне наистина подправки. Доста добре, така, доста добре е на пръв мирис. Нека да видим сега как е като консистенция. Супер е, според мен това му трябва, че е идеално, ама то в днешно време вече не слагат много сол, защото пък някои хора не искат. Което искам, мога да си добавя. Точно това, което исках от него, от манастирски бог, богата на подправки. Много добре и точните подправки. Аз гледам, че на оператора му критливите зад кадъра. Напускаш да плуваш. Ами, какво мислиш, каква ти оценката на това? 4,5. Да, даже аз ще му дам, близо 5. Айде 5 му дам, пък ти ще прецениш там. Нико как? 4. Добре. В позиции цак имаме селски дропчета, пилешки селски дропчета. Хубаво, приятелката ми обожава дропчета с ръчица и всякакви такива неща, не знам ти пен ли си, аз средна работа. От органите са ми едни от любимите, бих казал. Да, и аз съм така. Така изглеждат, ми да ги тестваме, брат. Право така, по-однено по едно. Виж добре. Имат и лукче. Лука е задължителен. Един много приятен вкус такъв. Сякаш нещо, вино или някакво алкохол ще се има да сложим, нали, да се приготвят. Нещо специално има. Мераклийското се казва ресторанчето. Много достъпни са ни, изключително достъпни и до сега с нищо не са се изложени, може би шкембето само. Нали, некрасите не му харесва сол, но бе добре са. Но до тук сме направо... И не е скъпо. Не си на сравнение с останалите скали. Ефтино си направо. Си е направо ефтино. Оценка? Ами 4-5. Аз ще му дам, айде, 4. Като се сещам името на този ресторант, помниш ли имаше мераклийско? Едни вина такива по 2 литра човек. Верно. Да, значи верно, че ставаха интересни тинейджърски неща така. Обаче, защото той на момиче като изпие там 40-50 кг, като сме били малки, и като изпие една чаша е долу под масата. Обаче и за другите, за всички си беше доста тежко, защото ние пиехме доста повече. Ми дай да пробваме тук, това си е башка скарата, нека да покажем как изглеждат тези неща. Ето едно кюптенце. Направо какво на 2 ли? Добре, знае на 4 така. Това да сега за шоколад. Пак има някакви такива много хубави подправки. Много добре. Малко вече е хладно, обаче това е по наша вина. Поистина, ама си е чисто наша вина, да. Обаче е хубаво кацето. Людоко топли нещата, иначе много е хубаво, да. Пак много висока оценка. Да, и всичко подред тук няма какво да... А гусиш кебабчето следващо? Кебабчето, айде. Да, кебабчето, извинявай само, знаеш какво съм чувал, че е така да го тестваш кебабчето, трябва да хванеш за краячето, ако го разклатиш, не трябва да се зачуфа, което означава, че сместа е качествено направена. Един ден преди това, 24 часа, какво беше? Трябва да полежи в хладилник 24 часа сместа задължително преди подготвянето. И ако по-рано пък се извади отвътре, това може също да демонстрираме, да видим пред камерата. Я виж как е благодарско, как е отвътре, може да остане по средата, тук всичко е наред. Такова, как се казва, алангле, не да изпечено, тук всичко изглежда доста консистентно. Както трябва да бъде. Доста добре, да. Харесва ми. Добре, кюфтен за кебабче. Хубави, класически кебабчета и кюфтета. Как мога да ядеш по-малко от 4? 4 аз им дам, да. Толкова. Уважавам нататък. Следващата, да. Ако искаш първо пилешко, че то ми е по-скучно, да ти кажа честно. За свинското има малко повече очаквания. Първо да го покажа на камерата. Аз не знам. Кокошки са яли, ама да ти кажа, българите преди на историята дали са яли такива чисто, не мисля, че са и правили по-скоро от дивечово и свинско. Не знам, тогава си силно възможно, да. Защото пилешко така, не мисля, че се е ял по този начин, както в момента, но
Това била по-скоро цялата кокошка. По-сочно, отколкото очаквах, защото е така на външен вид изглежда сухичко. Доста сухо. Всъщност е по-сочно, отколкото изглежда. Не, да кажа, поне 1,5 пъти по-сочно, отколкото изглежда. Пак казвам, аз лично бих добавил сол. Но това е нормално да няма. И зеленчуците, разбира се, задължително трябва да има между всяко парче месо. Много мрази, когато си поръчам че идва без лук и чушки по средата, по прякото лично обида. В марината само питам. Да, наистина и тук всичко е наред. Добре са мариновани, да. Добре са мариновани. Ами аз така мисля, да. Заповядай свинското брезо. Аз на пилешкото ще му дам обаче 3,5. Аз на пилешкото не мога да дам повече от 3,5. Той е велико по-почитател на по-lean meat. Това ще кажа. Много споделим после в дескрипшена на видео. Добре, изпечено, добре направено. Наистина чушците и лука влизат идеално. Така също засиша си още сега усещам, че е просто като силна храна е, силна храна. Свинското ослало. Да, обаче тук наистина силно се усещам чувство, че малко липсва с очица. Нали на свинското. Предполагам, че това е по желание на клиента, така може хора да се оплаквали, защото наистина напоследък всичко идва много безсолно. Салатката беше пък за сметка на това добре откусена. Добре беше откусена. Ами добре, да я знам. Пак 3,5 на свинското. Аз си имах преди, че принципно предпочитам свинското и към него имам по-големи очаквания, затова ще му дам на него 3. Бих се съгласил, но ще си му дам 3,5 сега. Добре. И най-време за десерт, драги зрители. Кой е това? Цедено мляко с бълговики. Аз знам, че това не съм си го поръчал. Ти ли си го поръчал? Да. Ние с Вел тук решихме да го направим с велико. Ето така изглежда. Дойде в много приличен вид, ако помниш китайското беше много вече сладоледа беше се разтекал напълно, пък това си беше още от самото начало добре и успяхме да го съхраним в холодилника, така че мисля, че горе-долу така би трябвало да изглежда по принцип с виличка. Ще пробвам, мисля, че няма проблем. Също трябваше да следите. Много свежо между другото. Като на тортите, ако се сеш, слагат един мус такъв. Слушам те, бъдете, слушам. Ако искаш да ми лъжица, защо ще я предложа, защото ние се разбили все малко странно. Варварски, Да. Много приятно, не е много сладко. Това пък както искаш не може да се добавиш като захар, но много е добре. В смисъл, на мен ми хареса много. Не хареса много сладко, така че някакво естествено. И това е истински български десерт. Наистина, сега не знам дали само тук се прави, но предполагам, защото е едно от малкото места в света, защото все пак българското кисело мляко, пък тук е вече цедено. И искахме нещо ние с краси, по принцип се чудихме дали да не крем карамел, защото и тук е много такова, че това си е малко по-френско, испанско, не там. Пък това си е баш българско. Знаеш какво го прави според мен такова по-специфично? Е контраст между това киселото и нали отгоре сладкото. Иначе да си пробва малко повече на мармелад. Не, определено добре. Добре, да. Определено добре. Аз принципно и аз къде не съм много почател на десертите, обаче трябваше да го пробваме. Да, а пък това не е изключително сладко, така че наистина за моя вкус е идеално. И предполагам, че също така като калории и всичко е доста окей за десерт, така че аз му давам, не знам, 3,5 честно казвам. Добре, много хубаво, много ни хареса този ресторант като цяло. За това ще кажа. За сега това. Май за финал тук трябва да кажем няколко неща. Първо, както подчертахме, ресторанчето е на много прилични цени и като цяло доставката се струваше напълно.
мисля, че беше даже over the top. Очакваното, в смисъл по-добре беше от очакваното. Някои спомняш си бяхме избрали няколко ресторанта, където стават българска скара и то от тези няколко ресторанта беше значително по-ефтин. Значително, а пък... Така че цена според качество много разочаровава. Идеално. Може би едно от най-добрите до момента. Което ти хареса най-много. Попадения, пък малко стреляхме на посоки, често казвам. Ами на мен най-много ми хареса, може би, манастирския път. Нали? Да. Да, ами тук явно също са на едно мнение. Това повече да кажем, ако не искате да гледате подобен контент и да продължим да хапваме заедно и да обгладнявате с гладни в София, може да сложите по един палец, също така може да се абонирате за нас и естествено натиснете камбанката, ако искате да видите, да виждате кога е за новия клип, въпреки че обикновено това кога е неделя по обяд. Най-често, но не съвсем винаги. Благодаря ви много.